Аз искам обаче след тази среща, която днеска ще мине, след всички събития, които ще се случат с вас, да направим и втора среща, да видим резултат. Да видим кой къде е, какво сме помогнали, успели сме нещичко, защото няма резултат. Безмислени са моите приказки на който иде. Аз се казвам Лилия Стефанова. Занимавам се с спортна психология през последните 5 години, като към момента работя като спортен психолог към футболен клуб ЦСКА. Идеята на нашата среща днес е да си поговорим малко повече за спортната психология и най-вече за това как спортът може да бъде превенция на различни зависимости.